Здравейте, приятели! Започваме с сериите СИОБГ подкаст, като първи епизод е Защо не трябва да не да влезем в залата и да тренираме с тежести. Малко интро за това какво ще представлява подкаста и за това как да ви стимулираме, разбира се, да го гледате. Първото, което искам да ви кажа е, че ще има giveaway, всеки един подкаст ще има giveaway, като разбира се има и малко условие. Просто в YouTube всеки, който коментира, трябва да ни е последовател и всеки, който коментира, за да участва в giveaway трябва да направи предложение за това какъв да ни е следващия гост, какво да питаме общо. Защото нещо градивно, което да помогне на, на нашия подкаст, за да се развиваме, разбира се. Имайте предвид, че ще вземем под внимание само сериозните предложения, защото и на мен много ми се иска да разговарям да речем с Доналд Тръмп но на този етап няма как да стане. За бъдеще надявам се. Така. Нашият гост, Антона Цонева, много ми е приятно, че е първият ни епизод с нея. Като тя, може би, ще покаже и ще каже какво, защо не трябва да ни е страх да влезем в залата и от женска гледна точка и малко да щупим стереотипите. А, Искам първо да. Рубимото ми, ми интро с гостите е да малко думи от теб за теб. <рък> ами, първо благодаря за поканата. А, моята история с фитнеса и как започнах с фитнеса е малко по-различна. Не съм от а, типичните така, атлети, които са били преди спортисти. И поради някаква контузия или стечение на обстоятелствата са решили, така да се каже, да се да състезават. Да си запълват времето, да. с, защото има е гузно, че направят правят нищо. А, ми... И да се влязат и да влязи в фитнеса. <сък> да, или по-скоро така да, да го има състезателното един вид. А, при мен не беше така. Реално аз дори нямах никакъв спорт в живота си, който да, да е бил така, нали на по-дългосрочни планове или нещо подобно. Не, в смисъл, родителите ми се пробваха да ме запишат наплуване, аеробика, така много разнообразни неща, но на мен винаги фокуса ми е бил по-скоро към академичното представяне, Нади да имам шестиците в училище, да съм отличничка, да се представям добре. Ам, така, професионалната ми насоченост беше към доста така професия, която изисква да си отдаде живота на нея. Е, кажи коя е сега. Ние сме си говорили, кажи коя е. Ами, трябваше на ни право, което така върви с много, с много изискваща професия, няма как да не е. И реално самия факт, че исках да, да го уча това нещо и след това да го практикувам, в моята глава просто... Трябваше да се фокусирам изцяло върху това нещо и Просто трябваше да уча. Така го бях а, разбрала. На този етап, като израствах, наистина не си харесвах тялото под никаква форма. Тогава не мога да кажа, че съм била аутсайдер, но определено нали, не съм се вписвала. И то реално тогава в главата ми просто беше, защото другите момичета са слабички, аз не съм, нали? А, при положение, че а, искам нали, да отбележа, че не съм била с наднормено тегло а, при мен беше точно разликата, че тялото ми генетично не може да е толкова слабо, дори и да искам, в смисъл каквото и да правя. Нали, самата ми структура е с по-широк ханш и така тези нали, тънките бедра, които винаги са били на моделите по списание. и така, да, <laughs> да, да, точно. А, и това нещо просто тогава не го разбирах, но исках да го прикрия. Дори си спомням, че ам, карах а, майка ми да ми купува повече поли, рокли и така надава, защото то като структурата ти генетично в талята е по-прибрана, като носиш такива дрехи, нали, не се вижда, че бедрата, бедрата са ти по-широки, ханша и така нататък. И това малко или много, доста така ме комплексираше. Реално си спомням, дори че в пети клас имах травма, оксация на коляното, която не беше кой знае колко сериозна, нали? докторите го правяха да са по-сериозно, колкото реално е. А, но си спомням, че а, използвах това, че имам травма, за да може травматолога да, да ме отпише, така да се каже, от часовете по физическо. И аз буквално не пребивавах часовете по физическо до 12 клас, но въобще не беше моето нещо. А, обаче исках да се променя. Реално това, което и в момента абсолютно всяко момиче, което дойде при мен, го съветвам да не го прави, минах през този а, затворения кръг на йо-йодиеците, които нали, един ден ядеш три ябълки и после хапваш кофичка кисело мляко и така нататък, което беше дотално... гастрит. Абсолютно. Или докато просто не преядеш. Смисъл, почва се така, нали, затворен в който пет дни гладуваш, после се прияждаш, чувстваш вина в себе си, нали, за това, че си приява, едва ли не си предал целите си един вид. И това при мен дори, дори нямах никаква промяна в тялото единственото, което сега гледна точка на знанията, които имам, разбирам че съм си забавила метаболизма и то реално и съм разбира, си изяла да, изяла съм си защо защо няма, мускулната няма маса сама, да. да. И тогава обаче нямах знанията и единственото нещо, което м реших да направя, защото тогава беше зората на YouTube, не беше чак толкова популяр популяр, колкото сега. И реално, си спомням, че това се е от 2016-2017. Имаше така, изграващите звезди бяха в Бъни. Тя в момента е една от топ ютубърките, нали? С там Малфа Лид, които бяха, Джим Шарк, всичките. Те тогава прохождаха и аз много бях запалена, много им гледах ютуб клипчетата и, нали, виждах, че се е тренират. И Мислите ми в главата от началото бях, аз никога не мога да изглеждам по този начин. Нали? Просто ще отида, ще се опитам, нали? нещо да направя. И поради травмата, за която споменах, докторите ми бяха казали, че аз едва ли не, не трябва да клякам живота си никога повече. Никога физическа активност. Край имаш една травма в 6-ти да, И, и се приключва, до живота, да. физическа активност. Няма нужда Супер. от спорт. Да, те нещата няма как да се подобрят. И реално си спомням че нямах никаква представа как да постъпя, защото знаех, че родителите ми взимат на доктора, казвам, те са ми казали, нали, uh -huh. няма да прекаляваш така, спокойно, ти си учиш, ще се наредят нещата, нали? всичко ще е окей. И си спомням, че намери в нас а, бинтове такива еластични, защото ми беше страх, че самото ми коляно нещо ще стане. И, и се криех да... Криех се, бинтовах се и така започна всичко, така започнах да ходя. А, като реално първата така, нали, завръзката на цялата история беше 2017-та ми беше първата състезателна подготовка, която беше с треньор, който той не беше българин, така да кажа, аз тогава а... онлайн коучинг. Да, да, предпочитах а, да е някой, как, който... Как го намери? Иска... не искаше просто да... Ами, да една, понимава. от, не, една от състезателките, които следвах в YouTube и гледах постоянно, работеше с него. Рекламирала по някакъв да, и си Да, се е и юст. аз просто бях очаранчетата, които нали, така се хванаха. Um, реално човека дори ме остави. Не, и хората, които са запознати с бодибилдинга и състезанията, значи има въпросния нали Последните 10 дни през състезанията, които са много важни, той дори не ми отговори на имейла. Аз не ми спрати план за пиквик. Е, реално тези, тези 10-14 дни, заради точно тези дни, хората си наемат треньори, защото доколкото съм запознат с състезателите с тяхната психика, когато се случат тези 10-14 дни накрая, буквално не можеш да мислиш. Визията, която имаш за себе си е съвсем различна от това, което е всъщност. И ти трябва друг чифт очи да те видят така отстрани. Абсолютно. И другото, което е, че ам, сега като си по-напреднал състезател, пак знаеш какво да очакваш. Докато при мен беше тотално хвърляне в дълбокото нито знаех какво значи това, нали, да, да си намалиш водата, да си увеличиш въглехидратите. В смисъл, тотално трудно. То си решила да се състезаваш с треньор, който никога не си виждала, не сте имали личен контакт и ти нямаш никакви знания, отиваш и състезаваш. Абсолютно. Е, в и в крайна сметка, да, окей, фърлял си се сама в дълбокото, ма учиш се. Ами, значи, честно казано, аз а, заради това, казвам на хората, като тръгнат да се занимават с нещо, дали е фитнес или някой друг спорт, ти трябва да рискуваш. Мисля, трябва да започнеш от някъде. Дали, дали ще е от това да отидеш два пъти в фитнеса тази седмица или просто да си кажеш, примерно, ще го направя каквото стане от там нататък и ще е само позитив, защото ще разбереш дали е за теб, не е за теб и така нататък. Но мен тогава ми изигра това, не бих казал още сега, но малко така ме отказа един вид, нали? Дръпнах се и бях, ами, може би, нали, не е моето нещо, защото аз първото, което е... тогава беше, трябва да отбележим, че това беше в бикини, нали? Тази категория, в която се състезавам в момента, въобще не е била измислена все е още. Фу. Да, да. Нека, нека да кажем, че категорията е wellness, wellness т.е. една идея по. как да кажа, как, как, как се изразява. Ами, начи... защото аз бих казал мускулести, което означава, да, че долната хора част е okay. трябва да е доста по-развита, трябва да има видна асиметрия между горната и долната част. Тоест, долната част да изпреварва. Да, трябва да е доста по-развита, така ви казала, и може би, даже, мисля, че единствената категория в бодибилдинга, която се търси и смисъл целенасочено, да се постигне асиметрия. Ам, защото, нали, всички знаем, че бодибилдинга, красотата е в симетрията, в развитата, правилно развитата физика, но, нали, в Леонеса са точно жените, които са с ген в краката и точно това при мен, като излязох на въпросато, състезание на 2017, а, всички момичета, генетично смисъл, аз пак бях свалила известна доза мазнини, но просто се виждаше, че структурата ми няма аз, да, мисля, каквото и да направих с физиката, аз пак щях да съм, така да се каже, този, който е излишен да. нали, в лайнапа. И нещата не се чувствах на място, определено. Кажи ми, какво е състезание това? Ами, това беше извън България. Аз тогава не излязох в България, пуснах Прот, се в състезание. Състезание било извън България? Да. Ти си абсолютна енигма. Ами, мен... Ново ме... състезание за българка извън България чуш треньор. Не знаеш какво се случва. Това не е дълбокото, това е... Ами, не знам. Как да го кажа? Мен тогава много ме демотивираше това, че трябва да се състезаваш в България а, с клуб. Нали, тогава нямаше федерацията, за която се състезавам в момента. Няма проблем да кажеш. МПС-то, да, тогава в България все още не, не беше... Федерацията не беше открита и беше тази IFBB, нали, елит Про, която mm -hmm. се водят, а, като... При тях, нали, а, няма, как да го кажа, на локално ниво не виждам смисъла, защото ти трябва да си обвързан с даден клуб. Това ми изглеждаше малко като по тошо време, yeah. нали, трябва да си с някой, той да ти е гръб, за да може да се явиш. И това, по принцип, мен е такива неща не ми харесват и заради това реших, защото аз тогава заминах за бригада, нали, и просто така го направих, че полетите ми да, да са един след друг. И аз от Дания заминах за бригада, нали? Но състезанието като така преживяване не бих казала, че беше приятно. Даже не бих казала, че повечето ми състезания на това. Да в Дания за МПС ли се създава? Да. да. Състезания по тагидата на МПС. Да, да. реално в България имам един, едно единствено състезание, защото аз 2019-та пак бях в подготовка, но 2020-та излезе така, нали, пандемията. А не, пандемията, да, която прекъсна всичко. Um, 2021-та се пуснах за последен път на бикини в България, който беше на пазарджик, мисля, че държавното се водеше, на което пак изглеждах така най нали, странната тази, която не трябва да е в лайнапа и пак Добре, бях последно насто. Okay, Окей, okay. ти си състезава се бикини, не, как разбираш, че не трябва да си в лайнъп? Окей, отстрани се вижда най-вероятно да съдите ти някаква обратна връзка, както е в, в NPC, което за мен от моята гледна точка и от това, което аз имам като представи, е правилното нещо. Ами, не то тогава първо, че физиката ми, аз не бях достатъчно чиста на това състезание, като нали, идеята на Elite Pro поне до това, което следя в момента, е, жени са доста по-меки. Смисъл, не се търси, кой знае каква кондиция. Не се търси острота. Да, а се търсим. Смисъл, да се такива робени, да, няма нужда от такива неща. И аз а, бях в що годе, подобна форма, но пак имах много повече мускул от момичетата. Фидбак въобще не съм и търсила тогава реално. А, но. Решението да мина към Уелнес беше 2022, като със сегашният ми треньор, който работя в последните две години. И него може да го кажа, Да, Мартин Русанов, той ми е ментора и човекът, на който реално видя целият потенциал, който... Има моята генетика, така да кажем, защото аз като го потърсих, беше точно след състезанието 2021 и му казах искам бикини, нали, просто при мен представата беше, че аз просто имам преклелно омъзнини и трябва да ги изчистя. То всъщност не е било така. Въобще не беше така. А, започнахме да чистим, дори имаше, нали, тренировките ми бяха така предназначени, че да изгорим един вид повече от мускула, mm -hmm. който, нали... Има, за да може да, да влезна в така да се каже в рамките за бикини. А, като това, премина така 4-5 месеца, се пробвахме доста кардио, а, доста по-леки тежести, нали, така повторения повече. А, резултата пак не беше на лице, смисъл особено предното ведро. Просто нямаше отърваване от него. И той като видя, защото. Като ти при него, имаше много да се гради все още, а, но като видя така процеса, като премина, че наистина краката седят, и тогава това ми каза, че просто трябва да минем към wellness. При положение, че аз до този момент нито съм гледала категорията, нито съм си мислила, че някога мога по този начин да изглеждам така нататък. А, та реално той изигра много-много голяма роля в това да вземем, ние го взехме решението заедно да, да минем към Уелнес и оттам нататък направихме две състезания миналата година, две състезания тази година и вече целите са за прокарта. Добре, искам да те попитам за общо приятие мит, че едва ли не е жената, която влезе в фитнес и пипне тежест и излиза като подгласник на Рони Коман. Какво мислиш за него? Как бихме с Семпли Думи, как, би, как бихме го разбили с Семпли Думи, този мит? Ами, той е изключително просто. Всеки, който има базови познания по това как функционира човешкото тяло и знае разликата в хормоните в женския и мъжкия организъм, знае, че това няма как да стане. Отделно всеки спортист, нали човек, който се е занимавал с спорт, знае колко трудно се изгражда мускулна маса, Отделно, че при жените в самото тяло липса, липсва толкова много тестостерон, че да може да натрупаш самия мускул. Пък и генетичните заложби, които има едно женско тяло, са много по-лимитирани от мъжкото така да се каже. Генетичните за покачване на мускул. За покачване, да, да. В смисъл генетичният потенциал на всеки човек означава ти наистина да си дава всичко от себе си. Uh, за да си го достигнал и това са с години тренировки години пазане на режим uh, нали, според мен това, което довежда до този мит uh, са така по-тежките женски бодибилдинг категории които нали, жените са с доста по-развита горна част и така нататък, което пак нали, се стига до приемане на други препарати и така нататък които за пак е много трудно. Това не разбират хората, че не може да стане така, както те си мислят. А, с гиришките петички, нали, да ги вдигнем пет пъти и да стане нещото. А, това са хиляди, хиляди повторения, хиляди тренировки, а, пълна отдаденост и на това нещо. И е то насоченост към тренировки, с които да изградиш мускулна маса. Не Абсолютно, е за, да. другото, което, Да, че няма смисъл това, което те си мислят е първо, че тялото им няма как да направи тази мускулна маса. Другото, което е, че самите тренировки, които те правят в залата, като не стигат до масофелер, нали, до фалит. До отказ. Да, до отказ ти просто не, не стимулираш мускула да расте. Много малко жени тренират по този начин. Така че. Просто наистина не се притеснявайте, няма да стане толкова лесно, колкото си мислите. Другото, което е, искам да обележа, че жените всички тренират само кореми дупе. Корем дупе. Това ми беше следващия въпрос на. Защо масово се прави предимно, кардио, йога упражнения, пилатес, корем от време на време и дупе перманентно. Ами, Защо? така, значи, с кардиото и аз преди, нали, като бях в този период си йо Извинявай, че те прекъсвам. Сега е модерно в залите по-голямата част от самия фитнес да е кардиосекция. Защо не трябва да е така? Ами, значи, според мен идва от а, точно този затворения кръв, в който ще изгоря повече калории значи тичам ни един час, изпотя се е другото, което е потенето, ако се изпотина просто значи всичко е 6, ще сваля килограмите, до 5 дни ще съм 6+, плюс, което са пълни глупости, напротив, прекомерното кардио, без силови тренировки, прави точно обратния ефект, смисъл, изяжда мускула и прави тялото да изглежда още по-отпуснато, защото реално аз не разбирам защо би тръгнал един човек а, да... в смисъл, как би предпочитал да изгаряш едни калории? Дали да тренираш силово или да тичаш, нали, постоянно е, по един час кардио на пътека? За мен много по-адекватно е да изградят мускулната маса, която сама по себе си след това ще гори още повече калории. Така че, като тренират силово и качват мускулна маса, дали мъже, дали жени, Самият им а, енергоприем смисъл калориите, които могат да приемат на дневна база, се увеличава, могат да хапват повече метаболизма, се забързва и така нататък. Така че според мен това нещо идва от а, двете неща, свързани, защото си мислят, ами аз ако вдигам тежести, ще стана мускулеста, затова дай да ходя да тичам на пътеката. По-голямата мускулатура действително забърза метаболизма и другото, което е: не си представяте, че щом има по-голяма мускулатура, ще изглеждате масивни, ще изглеждате. Както казах преди малко като подгласник на Рони Коман, просто ще изглеждате по-добре в, в дрехи. А, един малко, всъщност това е пак към, към същата тема, хората, които изгарят прекалено много калории и след това в кавички се награждават с джанк Защото в фитнеса, в който аз тренирам предимно, а, точно срещу входа на фитнеса има пицария. И често, често виждам хората, с които сме тренирали, преди 10 минути, да са в пицарията. Защо? Ам, um, така, това с uh, чита, по принцип, и в бодибилдинга е много засягана тема. Но, но тук момента. не става въпрос за чий дей, тук става въпрос за чийт лайф. Um, да, буквално. Ами, аз знам за, за много, по принцип, при мъжете това нещо е много често, като те кажат в оф-сизън, съм бълквам, нали, бълквам и, и то това значи, че просто всичко е, нали, оф лимит, всичко може да си папкам и така нататък, което а, като цяло, ако имаш цели, сега има много голяма разлика в това, ти до момента, как си тренирал, какъв ти е метаболизма, ли, какви си целите, защото един мъж, който гори. 3000 калории, ако е с цели да поддържа едно тегло, да, той може да си позволи след тренировка да, да, хапва. Но едно бикини момиче, което е било в подготовка до момента, е била на 800 калории от пиле и краставици. Може би не е най-добрата идея да отиде след тренировка да се напапка по този начин. А, пак казвам, в смисъл всичко трябва да е в умерени граници и аз мисля, че ако нямаш състезателни цели, е съвсем нормално да хапваш такива храни, но те не трябва все пак, нали, а, ние говорим и в, в общото, така да се нарече, нали, хората искащи да подобрят и здравето си, не само нали, начина по който изглеждат, а, така че от здравословна гледна точка, може би повече от веднъж на седмица не е добра идея. И то по-скоро да може психически да се чувстваш по-добре. Да не си рестриктиран един вид. Да, да имаш свободата, да си позволяваш това, което тялото да. ти иска. Това в крайна сметка в един друг момент тялото ти ще спре да иска, защото ще знае, че не е чак толкова хубаво това, което го иска. Спомена за състезаващите се и за хората, които имат някаква цел и за хората, които нямат цел. Разбира се, това как се определя? Защото аз имам някакво виждане, и според мен това нещо трябва да се. Първо трябва да се роди в съзнанието на човека, трябва той да си го обмисли няколко пъти, и след това, когато евентуално се запознае с някой специалист, дали ще е в залата, която тренира, дали ще е в обкръжението, в което той се подвизава, как се определя самата цел? И не е ли. Не е ли полезно, когато се определи тази цел, дали ще е сам, дали ще е от, от двама човека, не е ли полезно да се помисли тази цел, защото а, тук използвам хубавата българска поговорка, че действително от а, всяко дърво свирка не става и не е лошо, ако имате желание да стезавате и не ставате, не е лошо просто да поддържате някаква форма. Разбира се, опитите се, но... В, чудно, в смисъл тук е много важно пак да подчертаем, как ще ти каза, дали ще от един или от двама човека, ако искате да вземете стъпката да се състезавате, определено ви трябва второ око. Защото, както на моята история за първото състезание, аз рано нямах абсолютно никаква представа. Ти какво си правя. скочила просто от, от горяща сграда, си скочила в друга горяща сграда. Буквално. В, в смисъл, аз знаех, че има нещо, което ми допада, а, искам да го променя, искам да пробвам. Много ми харесваше това нещо, но до там. Нямах никаква представа това нещо какво ще изисква от към финансова гледна точка, от към това колко време ще ми трябва на... дневно или дългосрочно, нали, за да развия една физика. А, ако, нали, си мисля 2017-та, какво ми е било в главата, че 2023-та, примерно 6 години по-късно, аз съм от друга категория, ще се състезавам, ще се опитвам прокарта да взимам. Никаква реална представа това не ще се случи. Така че, реално съвета, който мога да дам, дори да са цели за отслабване, просто трябва да имате ясна да представя, че не става днес за утре, не става така. Мисля, трябва много търпение и това, което аз продължавам на приятели, на познати, като ме питат относно тези неща: изградете навиците. Това, което направи моят треньор с мен, да ме научи как да съм дисциплинирана, да имам навиците, които трябва да изгради един спортист или човек, който иска да промени физиката си. Самата физика ще последва. Имаш ли навиците? Ако ги правиш на дневна база, няма как да не последва прогрес. Това, което се случва което ти правиш на ежедневна база, това става с теб. Физиката, Траната... с две думи, физиката е страничен ефект на навиците. Абсолютно. Не може да си кажем, ам, искам да сваля 5 кила, е сега за 6 седмици, примерно. И после като не стане това нещо, и да сме... И, нали... а, това е на един от следващите въпроси, но искам да допълна, че между фитнес и бодибилдинг има фундаментална разлика. Фитнес е когато искате да се чувствате добре, когато искате да изглеждате добре в, в, дрехи, както казах преди малко, когато искате без някакви скрупули да си съблечете дрехите на плажа, на басейна и така нататък. Докато бодибилдинг вече е състезателната част и там е нужно съвсем, съвсем различен подход. А, добре. Спомена за 5 кг. Не е ли по-удачно да се доверяваме на огледалото, отколкото на кантара. Или пък е, един народен метод да се доверяваме на дрехите. Абсолютно. Това е нещо друго, което пак на всичките момичета, които са се консултирали с мен, питали са ме приятелки въпроси и така нататък. Абсолютно. Спрете да гледате кантара и да се психиасвате върху това колко тежите. Или да имате някаква цел, примерно на мен златните килограми са ми 52, <сък> аз ако съм извън тази норма, значи не, не е моето тяло, значи не става, трябва просто да това, съм 52. Това според мен, съжалявам, може да прозвучи малко сексиско, но е плод на, на мнение, когато се берат повече от две жени на едно място. Да, просто... И няма, няма мъжко присъствие. Това според мен моята точка <laughs> е такава, че... Ами има много-много примери. Просто или това, имам много приятели и познати, които казват, а, нали, не пият вода, за да не се кашва кантара. Чак, рестриктират си водата. В смисъл, те са а, системно дехидратирани, <laughs> за да може като се качат сутринта на кантара, той да покаже, а, да покаже същата стойност, която е показал вчера. Нищо, че това нещо... Килограмите зависят от толкова много неща в тялото процеси. Дори да сте спали един час по-малко и това ще каже роля. Може кортизола да ви се е дигнал, защото вчера сте се скарали с шефа ви примерно. За мен това е най, най големия фактор в нашето ежедневие е стреса. Абсолютно. Ако си стресиран, както ти каза, шеф, роди, родител, роднина, партньор скарал си се за нещо или нещо ти е направило по-голямо впечатление, по-избухлив характер си, докато шофираш нещо се е случило, стресирал си се. Не можеш да освоиш нито храна, нито можеш да пиеш. От там нататък килограмите не играят всичко... никакъв, никакъв, фактор. Абсолютно всичко изиграва роля. Дори да сте хапнали нещо по-солено вечерта, ще задържите да вода, което не е голяма драма, но просто фокусирането на дневна база или примерно се качвате по 3-4 пъти на ден на кантара. Защо? След всяко харане, примерно, да видиш с колко се качи. Защо? Мисля, и, и става едно фокусиране върху въпросите килограми при положение, че аз за да дам, нали, пример, аз съм започнала на тази година подготовка с моя треньор, Правим постоянна рекомпозиция. Аз седя на килограми, които са близки, примерно. В момента съм 65-66. Подготовката е започната от 70 кило. Така че аз изглеждам корено различно от това нещо, защото пак съм покачила муску и съм свалила мазнини. Но кантара се гледа... Кантара е просто средство. И то може би е средството, което е на най-последно място, особено за хора, които са с такива лайфстайл цели. Нали? При тях бях казала, че по-често от веднъж, седмицата или веднъж на 10 дни няма реална... Няма защо. Няма защото вече в състезателния бодибилдинг е малко по-различно. Особено в последните <към> месеци на подготовката трябва да следят след зареждане, падат ли килограмите. И то, е да. се гони категория. В повечето категории се гони категория. То за това са категории. В по-малко случаи не се гони категория. Да, при, при жените е малко по-различно, при нас е на височина. Има ли с категория при вас, която не се гонат? Килограми спрямо височината? То няма. При нас няма килограми. Иначе само да. в мъжкия да. Биленки, така. да. При нас е а, просто на височина. Никой не гледа килограмите ти, колко са. А, ясно. Тоест, аз не знам uh -huh. как е, не знам как е с, а, с женските категории. На височина и оттам на след никой не се интересува от килограмите. Абсолютно. Килограмите следят. А... Примерно, след зареждане, нали, ако си разреден, след това два дни зареждаш. Ако килограмите продължат да падат, това значи, че нали, си бил вече така изцеден, да се каже, защото мускулатурата се освежава: гликогенът влиза в мускула. Рано ако дропнеш водна задръжка от тогава. Значи, така си стигнал един период на плато, което се казва, нали mm -hmm. в което. Трябва наистина малко да се бусне метаболизма един вид, за да може пак да реагира тялото. Но това е вече много, много е така, в крайните стъпки на състезателната подготовка, което за хора, които са с по така нали, нормални, да ги кажа цели, при тях просто меренето постоянно мерене на кантара наистина няма никакво значение. Напротив, би казала, че трябва да се радват, ако кантара показва повече, и тук също искам да кажа, че жените, когато започнат да тренират с по-тежко, е съвсем възможно в първите няколко месеца да има водна задръжка от самата мускулна треска, от начина по който тялото почва да се адаптира към самите силови тренировки. Така че това, че а, примерно, нали, краката ви изглеждат малко по-подути или по-раздути, това не значи, че вие сте качили нали, 5 кг мускулна маса в първите 3 месеца, в които сте тренирали. Просто вие а, не, не сте имали мускула. мускула... мускулатурата изглежда малко по-различно от това, което е възможно като вода, като мазнини. Да, точно. И, и то в първия период е а, точно тези неприятните месеци, в които ти още държиш цялата мазнина, която си имала. А, качваш мускул, мускул е пълен с гликоген и наистина краката, нали, краката най-вече това ги притеснява жените, защото при мен като, като така някой, някоя дойде да се посъветва, тя ми каза, искам твоето дупе, но не искам твоите крака на ми. Мисля, това е малко като се пазаруваш онлайн, ама а, и няма, няма, защо да се притеснявате. Това може да се избегне с нали, по-така по да се каже. Може да е по-рядко, нали, да не е два-три пъти в седмицата, по-плавно -по да се влиза в силовите тренировки и така нататък, но в никакъв случай не ги изключвайте, защото реално целулита, другото, което е нали, болната тема на жените, целулита, за да изчезне, Значи, вие трябва да имате мускула, който да, да изгори тези мазнини. Той няма как магически просто да, да се махне, нали? Или магически мазнините да се превърнат в мускул. Да, още не Може би след някоя година и това ще си измисли. Не този процес още в човешкия организъм. Добре. Нека се върнем малко назад. Ти си абсолютно начинаща и искаш да влезеш в залата. Какви са ти, как да кажа, съветите към хората, които все още не са го направили? Защо трябва да го направят? Дали може би да отговориш на всяко едно потенциално притеснение, което, независимо от тук дали става про за момче или момиче, което има желание да посети фитнеса? Ами, при мен като цяло. Аз тогава, като започнах, си тренирах в родния град в Кюстендил. Там залите не са, кой знае колко препълнени, както са тук. При мен го имаше това нещо още, въпросните часове по физическо, които нали, аз се освободих от тях, защото... Какви ти бяха основните притеснения, че някой те гледа... Някой... Да, че не изглеждам, просто беше чувството, че изглеждам по-различно от другите. Нали, не че съм... Не се вписваш. Точно. И аз не, тогава не го... Не е било, нали, не съм била много над, с наднормено тегло да кажеш да ми се подиграват или нещо подобно, но винаги бях такава, ми аз нали, не мисля, че се справя добре. Другото, което е, че аз в а, тези отборните спортове въобще под никаква форма волейбол, баскетбол, така координация нулева. Нали? И винаги това ми беше страха и реално при фитнеса, като започнах, това ми най хареса че аз си бях Сам, шеф. Съм, да, в смисъл, ти си отиваш и просто ти си менажираш тренировката, нали? Впоследствие, ако имаш треньор, той ти казва какво да правиш, но си зависи от теб. И ти си човека, който а, поема инициативата, което за човек като мен, защото, нали, аз искам да взема контрола в собствените си ръце. А, и предполагам, че много хора ще се познават в това нещо. Фитнеса, според мен, най-голямото му предимство е, че ти дава ам, свободата да работиш върху частите на тялото, върху които искаш. Така че, според мен, притесненията това, кой как те гледа, не трябва да ви спират да започнете, защото времето така или иначе ще мине. След две или три години ще гледате назад и ще кажете, ми да, ама аз бях започнал, нали, хм. защото и, ние сега се говорим. Този, който те гледа, може би изобщо не го интересува какво прещия просто або... сият там човек да, тренира. то По принцип, за всичко, за което си мислим, и за социалните мрежи, и за а, реакциите, и за мнението на хората, хората мислят много по-малко за вас, колкото си мислите. Всеки си е в неговата си глава, в неговия си филм, а, особено. в си живот. Абсолютно. И в фитнес средите, а, мога да ви гарантирам, че всеки един се гледа в огледалото много повече, отколкото гледа наоколо, за да ви гледа вас. А, той фитнес не е случайно известен с това, че хората са много самовлюбени, нали, постоянно се оглеждат и така нататък. Неизбежно е. Просто според мен фокуса ви трябва да е върху това да правите малки стъпки, дори да са малки, но да са в правилната посока. И точно според мен определящото е да не влизате в този затворения кръг, ще тичам един час, после ще гладувам, ще хапна малко, ще се чувствам виновен и така нататък. На мен цялото това нещо, което е било вътрешно като притеснения и на състезанията и така нататък, винаги са били от гледна точка на това някой няма ли да си каже, Та, защо е тук, нали, в смисъл, буквално. Обаче мога да ви гарантирам, че никой дори не стига до тази мисъл. Защото не го интересувате, наистина. В смисъл, това е, това е просто факта. Всеки е там, за да подобрава себе си. Ако някой е там да клюкарства и да гледа, нали, и да ви се значи, любува, е начи, достатъчно интересен. Абсолютно, да. В смисъл, даже според мен, трябва по-скоро така да се насилите от началото, защото наистина има първите един-два месеца, след това наистина губиш, как да го кажа, не ти прави толкова ново впечатление, но наистина първите някак. Много ти пада пердето. Абсолютно. Аз а, си спомням, че в София, като се преместих да уча, а бях отишла на някаква групова тренировка в 33 тогава беше някакво, не знам, кикбокс ли беше, какво беше. И беше сигурно първият момент, в който аз си казвах, нали, ако аз буквално няма да изкарам тренировката, нали. И точно тогава провех един разговор с тренора, който водеше тренировката и той ми каза, абсолютно всяка жена, която идва, тук е по същия начин, така че всеки е начинаеш, всеки е почна от някъде, така че моят съвет е просто въобще те да не. въобще да не, не ви стига до главата това нищо. И, може би, като допълнение, защото най-вероятно по-напредналите в фитнеса мислят по същия начин. Ако имате нужда, просто попитайте някой. Никой няма да ви върне, да ви напсува, да ви каже махни се от тук и така нататък. Просто попитайте някой. Добре. Окей, преминахме през това, че сме притеснени да влезем в залата. Нека да стигнем до там, че първият ти разговор с най-вероятно и това притеснява хората, че като влязат в фитнес залата всички ще започнат да им говорят mm. някакви неща. А, заговаряли сте? Как, как реагираш? Ами, това е нещото, което искам да, да кажа. Правете разграничения върху това да да прекъснете тренировката на някого и да го заговорите. Наистина има много голяма разлика, защото когато човек е, така да се каже, в зоната си, абсолютно и е фокусиран и е с двете си слушалки в ушите. И прави някаква серия. Абсолютно, не е адекватно да застанете и да го гледате и да чакате да приключи серия. Това са едни от най-неприятните ми моменти, защото това е момент, в който, точно както казах, фитнеса е мястото, в което да ходиш, да си сам със себе си. Мисъл, ти си ръководиш нещото просто... Един-два часа за себе си. Абсолютно. И е много неудобно, когато видиш, че другото, което е в фитнесите, на има огледала, не си мислете, че не се вижда, че зяпате. Смисъл, наистина... Много е неудобно. Говорила съм си с приятелки, които тренират. Абсолютно всеки път е едно и също нещо. А, или... Нали, два, има два подхода. Или ще, ще те гледа, няма да реигра под никаква форма, но буквално зяпането ще е така екстензивно навсякъде, всяко гледало, А другото просто идва, прекъсва всичко, когато правиш ти, просто трябва да прекъснеш серията. Той идва и... Значит, това е. Започваме да си говорим и не се случват така нещата. За мен адекватното нещо, изчакайте човека, дали ще момче или момиче да си приключи серията, отидете, нали, заговорете го, ако има нещо, но не... Другото, което много мразя. Аз правя на съвсем друга машина, в друга край, то това... трябва ли ти това нещо? Което няма нищо общо с моята тренировка. Примерно аз тренирам крака и той ми носи нали, за скрипеца, за трицепс. Ами не ми трябва, наистина не ми. А, така че тези неща са абсурдни са. А, повечето момичета, които сме в залата и тренираме, а, не сме там за социализация. Там за да тренират. И в този ред на мисли, фитнеса не е тиндър. Моля ви. Да, в смисъл да много неудобни моля. ситуации се случват. Така че, моля ви се, мислете преди да дотидете и да прочнете на момиче, защото... А, колкото и така нали, добри намерения да имате, начина по който го прави, ам, правите го по начин, по който на нас не ни остава избор, освен да реагираме. Нали. То първо начало намеренията абсолютно винаги са добри, в крайна сметка това е нещо, което е в физиология. Няма как да, да не са добри, но наистина фитнесът не е, не е тиндър. Ще го повторя и в края на видеото, за да може да събера максимално хейт. Добре, минахме през мускулната маса, минахме през тренировките с тежести. Искам, може би, да те попитам за това. Ти си започнал да тренираш, вече си преодолява абсолютно всякакви обществени догми, норми и така нататък. Започнал си да качваш мускулна маса. Идва момент, в който хората, които са около теб. Или те виждат да речем на две-три седмици веднъж забелязват, че има някаква промяна в тебе. Най-вероятно, има подобен въпрос, кой който се върти в а, главите на, на всички. Как се справя с това нещо, ако някой близък да речем, ти каже. Най-често, не нали, знае, за преди, че си на мъж. Можеш... Ами, при мен не а, как да го кажа, моята категория. А е доста, седи доста по женствено по проста причина, че ние сме с много малка, доста по-неразвита горна част, така да се каже. И това, че нали, краката ми Другото, което е на мен краката ми като обем в момента, не са по-големи от това, което са били в тинейджърските години. Просто в момента е мускула, не е мазнина. Както се разбрах, при малко мускул изглежда съвсем различно. Да, така че... вероятно ще сложим ето тук някъде една снимка на супер популярна снимка, как изглеждат 5 либри мускул и 5 либри мазнина. Абсолютно. Да, така че а, при мен нали, има я, има я промяната, но при мен промяната е на обратно. В смисъл, аз като качих мускула, свалих много мазнини, висел самото ми лице, се впи и така нататък, което... Ам нали, нямам реакции, които на нали, много мъжества си се станат така нататък, но а, от най-близките ми хора, дори нали, баща ми и така нататък, ма много тренираш, ме защо ги вдигаш тия тежести, по-спокойно. Нали. Аз именно за тях искам да питам, защото най-вероятно са малко по-консервативни хора, доколкото Абсолютно. разбирам сега да, е от разговора. Да, да, да. Най-вече за тях искам да знам, защото хората, които те първа започват да се занимават с това нещо, най-близките са им родителите. Mm -hmm. Колкото и да не иска да го признаят, най-близките са им, са им родителите и родителското мнение в този момент играе най-голяма най роля. Как се справи с, как прескочи това, това нещо. Защото сещаш се, че дори да няма критика всеки един коментар, всяко едно вмятане на дадено изречение относно ти колко тренираш, че много тренираш и така нататък. Всеки един коментар прави впечатление и така малко или много се замисли и си каже, я тук да му поспра, защото това е си Ами, да, имало е определено, в смисъл, много така ситуации, в които съм си казвала, ми, може би никой няма да ме приемат, в смисъл, мислила съм си го, защото Моето семейство е, няма спортисти, няма хора, които професионално са състезавали в каквото и да било. Доста по-така академични професии, нали? които са на базата на много повече постижения нали? състезания, олимпиади и така нататък. Точно заради това така ни отгледаха просто не съм била закачена един вид за спорт, който така да ме тласка напред. А, при мен най-голям, така големия страх беше баща ми, наистина, защото той ги приема нещата доста по-критично. И естествено, като му кажеш, че нали, ходиш и вдигаш танги, както той казва, с тези танги, там да ги вдигаш, а, нали, малко не се чувстваш сигурен, не се така чувстваш подкрепен. Ти, защото съм ти гледал сторите, ти действително вдигаш танги. Да, и той, мисля, от началото определено ги приемаше неща. Той до ден днешен на, на моето състезание не е бил, не го е гледал и така нататък. Малко е така в а, отрицание на нещата, но ни отне е много време, в което аз така. Мен бодибилдинга ме тласна то върху това да. Да си оправя аз отношенията с хората около мен, да си почна смисъл, доста по-психически стабилна ме направи, което пак е опакото на много други хора. Опакото които... е на общото разбиране, действително. Не, да. аз се да, е, защото... <laughs> когато се започнат острите диети, но това е типично предимно за, за нашите географски ширини защото сме били по различни състезания навън. Хората действително са една идея по-усмихнати, така че кой, до който достигне това видео, моля ви, имайте предвид, че вие сте на състезание или сте на дадена диета, защото вие сте го избрали, а не защото някой ви е длъжен. Да, това, Нали менталната нагласа, че ти си жертва, и някой ти е виновен, че ти имаш да правиш два часа кардио и че гладуваш да разуш. Да, и с... и си на нули, примерно, трети-пети ден или си на 50 градусов. Ти не ти е виновен за това нещо. Не е това е твоя избор. А, ти трябва да си наясно, че това е твоя избор, и не можеш да го правиш проблем на всички около теб. Абсурдно е смисъл, заради това нещо, аз а, просто подчертавам. На, с много дебела линия, че бодибилдинга не е за хора, които са с слаба психика, защото се довежда до крайности, които водят до хранителни разстройства, както в последно време излезнаха, кой знае колко признания, нали, кой с какво се е справил, кой какъв е бил, и така нататък, за мен не може да си активен спортист, който е на висок, високо ниво, и да нямаш терапевт и го казвам открито напълно, за мен а, това е също толкова важно, колкото да имаш треньор или ментор. Абсолютно. Защото това много ти помага да разбереш по-обективно да видиш себе си и да видиш твоите действия и да си кажеш ми аз може би не съм прав и не подхождам адекватно и това много ми помага във връзката с баща ми, защото аз Нали, стигнах момент, в който разбрах как реално да подходя и да му обясня аз какво искам и защо се занимавам с това нещо, а не просто, че искам да ходя и да вдигам някакви стоки, нали, както той. Защото като обясняваш на човек, който няма никакъв досек с тази индустрия, все едно му говориш на друг език. И той не, не разбира. Не всеки е скроен като нас. Абсолютно, Абсолютно. колкото да. човек има в стая, толкова характер има. Да, а, относно, относно терапевта, абсолютно, за момента от известно време навлиза в, за нашите разбиране като общество, но преди 4-5 години това беше едва ли нещо срамно. Как, как достигна до това, до това решение? Как взе тази, тази стъпка? Малко се отклонявам от темата, но на, на мен лично ми е интересува. Да, ами всъщност аз не мисля, че се отклоняваме, защото за мен фитнеса е точно въпросното предизвикателство, което каме ме накараме да се погледна отстрани и да видя, че нещата, които съм правила, не са били, нали, не са били точно толкова правилни, колкото съм си мислела. Докато, нали, живота, който си живеем, ако няма окото на терапевта или на някой, който да погледне отстрани да ти каже, тук не си прав, и ти да го виждаш като авторитет. Защото, ако се съберете приятелките вкъщи и, нали, да си пиете винци и си хулите някой там, както вие си искате, а, нали, това е малко друго и трябва да е човек, който вие виждате като авторитет. А за да го виси като авторитет... Който може би не е пристрастен. Абсолютно, да, защото трябва да е обективен. най-вероятно ще знаят за какво става въпрос и може би са една идея предубедени. Да, трябва да е обективен човек, който наистина това да му е работа, да знае как да подходи. Защото за мен, за да си физически здрав, ти трябва психически да си окей. Okay. Защото аз миналата година подготовката ми беше много по-тежка, много поне ми вървяха нещата, така да го кажа, от към развитие и така нататък. И когато приключи подготовката, аз просто седнах и си казах добре къде сбърках. В смисъл, кои са нещата, които искам да оправя за следващата година. И така аз имах емоционално, не се чувствах окей. Okay. Просто се чувствах като, че, нали аз социална съм, хем искам да съм социална, хем не мога заради препа, пък това нали, ми тежи, казвам си, ма защо, ама то трябва върху какво да се фокусирам. Почват едни въпроси екзистенциални, които още повече те объркват. И както вече споменахме, ако кортизолът ти е висок, в смисъл, нещата, които се случват вътре в главата, рефлектира върху цялото тяло. Точно за това казвам, че едното без другото няма как. Особено ако се прави на такъв висок левел, нали. Ако пак е за, нали, за някакъв гол да, да свалите някакви килограми или нещо подобно, не казвам, че е нещо задължително, но на човек, на който съм дала така съвет да отиде и да пробва, няма човек, който да не е казал, това е нещо, което е променило живота ми. А, при мен, защо фитнеса го постави? Защото беше единственото нещо, което мен ме предизвика на такава на такова ниво, защото от към академично каквото съм постигла в живота си, винаги би идвало е много по-лесно. Примерно за изпит уча 3 дни, взимам го, няма никакви проблеми, продължаваме състезание, изкарвам го първа, нали, продължавам. Когато е ставало въпрос за учене или за работа, а, винаги просто сядам, свърша работата да и се приключва. Докато при бодибилдинга и фитнеса абсолютно всеки ден мънички стъпки, които просто Учите на търпение, което няма, няма как друго нещо, освен спорта, защото всичко друго можеш да го скипнеш. Примерно работата събота и неделя, няма не правиш. Нали. Обаче няма как, като си в състезателна подготовка абсолютно всеки ден. Което те учи на много търпение. На... Просто те, така да се каже, много те сравнява, занулявате, така да се каже. Хъмбъл. Uh, mm. там. Добре. Как да кажа, психотерапевта много често е свързан с това, че някой има даден проблем. Как осъзнаваш, че не е нужно да имаш даден проблем, за да можеш да направиш консултация, за да може да си видиш живота от, от, от страни, от, от, различна, от различна гледна точка? Как? Как се случва това нещо? Ами, при мен. Реално аз такъв проблем да кажа, че съм имала нещо, което е било центрирано и съм казал, е за това нещо ще хода да търся помощ. Именно, именно. Да, не съм за, имала, за това но... става прост. Ами... Ти не си, имала, не си имала причина, поради която да посещаваш uh -huh. поради която да посещаваш психотерапевт. Докато в момента с общите ни разбирания като на нас, като, като общество е, че помощ, той, що посещава, той или тя, що посещава психотерапевт, терапевт, значи има проблем, нещо не му е наред, лута или така нататък. Да, така, тук също трябва да кажем, че има голяма разлика между психолог, психотерапевт и психиатър. В смисъл, при психиатъра вече там нещата са с големите Става, проблеми. За, да, за, за да. терапевт. Защото Абсолютно. терапевт е човек, който може да ти реши даден проблем, да ти покаже какво се случва с, с съществуването ти. Психолог е този, който ще ти обясни защо се чувстваш така, докато психиатър вече е професионалното. <съкълхъл> да, там да <съкъл> <сълхъл> не се стига до там. Ами, при мен, а... значи това, което бе казал е, че просто си задайте въпроса окей ли съм всичките отношения в живота си. Защото рано терапевта за мен най-значимото нещо, което се е променило след терапията, е начина по който, в смисъл, взаимоотношенията, които имам с хората и е как се отнасям с самите хора. Добре. Преди малко каза, окей okay ли съм с. Е, си какво? Как, как разбираш, че нещо не е окей? Okay? Ами аз лично просто не се чувствам достатъчно удовлетворена от даденото нещо. Знам, че има. Усещам, че Има може какво да ви. да се желал да, даденото да. взаимоотношение, дадената ситуация. Да. И по този начин нареално правиш стъпката към това да отидеш на. Но не мога да го наръка като помощ, по-скоро като консултация. Ами да, смисъл тук пак трябва да се направи разлика от това. Ам, тип да си перфекционист и да си някакъв ми дама, да, защо го казах това, или защо го написах и така да говоря за много по-така отдалечено виждане. Ситуации, в които се подходили, примерно, избухнали сте за нещо, защото си казвате, ми да, ама аз съм нали, в подготовка съм или примерно на нисък режим, хапвам ниски калории, затова аз мога да и да крещя. нали? Не. Не, окей, okay, да. Не, смисъл, трябва да се разграничи фитнеса с емоционалния подход. Това е проблема, реално. Не трябва ам, това, което правите в ежедневието ви, да ви влияе на емоциите, което влияе ли ви на емоциите влияе и на взаимоотношения. Ако направим референция шофьор си, mm -hmm. ако направим референция с годишния технически преглед, може да се случи това нещо като. Да, даже бих казала, че ако повечето от хората, с които съм говорила, Даже бих казала всичките, но аз съм. За това е частност моята, моя обкръг. А, човек, който отишъл на въпросния годишен преглед, след това става редовен клиент. Ясно, Просто... ясно. Със сигурност е супер важно да се грижим за менталното си здраве, защото менталното здраве е това, което ни гарантира окей okay съществуване с, с себе си най-вече и след това с другите. Ха, добре смятам да завършваме с а, нещо от сорта на искам да на хората, които ще достигнат това видео, на хората, които ще ни гледат, ще ни слушат и така нататък, защо трябва да тренират с тежести. Ами, значи, първото, което е, както казахме, тренирането с тежести ще изгради повече мускулна маса, която сама по себе си ще ви позволява да хапвате повече, да горите повече калории, т.е. метаболизма ви ще е по-забързан. Повечето мускул ще предотврати качването на мазнини след това, другото което е. Издяваме йойото, т.е. Да, да, в смисъл, ам, разберете, че трудно от началото, момента в който изградите навиците и достигнете що годен физиката, която искате. Естествено, нали, това не е казано, че е някакъв проект, който спира утре и се приключва. А, но стигнете ли така едно добро ниво на хранителна култура, защото пак казвам, в смисъл, това трябва да, да не е някакъв режим, който ви дават за два месеца и се приключва от там нататък. Опитайте да, да търсите информация, да работите с хора, които знаят за този процес, а, за да може да се научите как да заменяте едно нещо. Примерно, ако не ви се хапва днес ориз, да може да замените с нещо с друго. Да. даден белтък с Абсолютно белтък. Абсолютно хранителна, базова хранителна култура, която аз съм на мнение, че трябва да се преподава и в училище, защото това нещо е абсурдно да не се знае от хора, които, в смисъл, ние сме храната, която ядем. Е така че, а, нали, малко не, не, се вижда как може това нещо в училище не се преподава, но а, да не се отклонявам. А, отделно другото, което е, че нали, нямате го този период, в който об февруари трябва да почне да правя кардио за морето, което е излишен стрес за организма, отделно, че разката промяна в килограмите влияе супер много на кожата, а, това е нещо, което Стри. Аз, да, аз самата имам, все още не мога да, защото от първата подготовка свалих много сантиметри на талята все още не мога да си ги възвърна кожата ми, еластичността да се възвърне и да, нали, да се прибере напълно, а, така че това е нещо, което също трябва да имате предвид, защото нали, ам, качвам, после август месец почвам да папкам за коледа нали, после пак свалям ако имате адекватен мускул и все пак някакви навици, това не е нужно да се случва, което значи, че вие ако дадете. Един или една или две години да постигнете въпросната физика, спрямо къде се намирате в момента, след това е буквално като разходка в парка. Смисъл трябва да поемате много по-малко усилия и така. така. Няма, няма нещо, за което аз не мога да се сетя за негатив от мускулната маса. А, особено за жените другото, което е, че ам, много спомага за прираждането при тези неща. Жените също трябва да имат мускул за стойката, за да седите изправени, това ви трябва ускува в гърба. Всички тези неща са адски важни и много подобряват самото качество на живота на човек, защото а, не се задъхваш по стълбите, а, няма нужда, нали, а, постоянно да взимаш асансьора, нали, да трябва да се образяваш с неща, които е абсурдно човек на, на възраст, която не е, примерно, 70+, плюс, да трябва да ги мисли нещата, да, 70+, плюс, смисъл, не... нямам, в момента има жени, които 55+, плюс 60% се състезават на бикини, а, така че мога да ви кажа, че това е една от водещите причини, а, като сме на възраст, която, нали, в нашите глави, нашите баби, дядовци в момента върват с а, лекарствата и така нататък, една от основните причини е загубата на мускулна маса, особено при жените. Така че няма негативи, ако единствения ви негатив в главата е това как ще изглеждате и ще стана прекалено мускулеста, не се пресняйте, няма, нали, много, би било много трудно да постигнете каквото и да било, дори да взимате препарати, хамо ли, ако не ги взимате, генетичният генетичния потенциал е много ограничен при жените, а пък при мъжете пък дори не се сещам за негатив. Така че просто ходете на фитнес. Добре. Напомням за giveaway, както казах. Имаме безплатен протеин, пак ще излезе някъде тук, където го монтират колегите. Когато коментирате под, този, под това видео в YouTube, какво искате да виждате в нашия канал, Повтарям, че ще вземем по внимание само сериозните предложения, като категоризирам сериозни предложения без тези, които са в, в сферата на фантастиката за нашите възможности. Тоест, моля ви, не предлагайте разговор с. А, използвах Доналд Тръмп, сега ще кажа Кания Уест. Друго ще включим и в. ще включим в това видео нейните контакти в социалните мрежи. Последвайте, вижте какво случва, много как историята качва. Общо ето това е от нас последни думи ами последни това... думи за подкаста защото звучи някак си така. <laughs> това е, искам просто да стимулирам хората да разберат че имате контрол върху това как тялото ви изглежда абсолютно всичко е във вашите ръце просто трябва да сте много търпеливи и да изградите навици това е няма няма друго така ключа към тайната нали няма го това е. От мен последните думи са подрежете си тежестите и залата не е Чао, до после.